Как изглежда един ден в хотел за кучета Хъба Хъба? Сутрин се посрещаме, а след това влизаме вътре. Вътре се запознаваме с новите кученца и след като сме се подушили, идва време за погалване. Обичаме да ни галят по много пъти по цял ден. Когато сме се наиграли и запознали вътре, идва най-любимата част на всички кученца – излизането на двора. Той е голям и има много място да тичаме свободно и да играем с приятели. Най-покосливите от нас понякога обичаме да ядем пръчки или пък сняг, като има и трева. Но какво да се прави, нали сме кучета все пак? Обичаме да се търкаляме, да тичаме, сега особено когато има сняг, но след това вътре малко си почиваме и спим, защото знаем, че след сън идва най-забавното – лакомствата. И трябва да има за всички по много, защото сме много гладни винаги. Обичаме и прегръдките. Честно казано, тук определено се чувстваме, като че сме у дома.